Приятели! Ще си изключа звука и днес ще си играме футболен матч. Може да ми видите отбора, тук са ми смените. Отдолу, под отбора. Така. Погледнете колко е добър Майкъл, ще ги сцепа. Така, сега е време да почнем матча. Матч. Сега видим кой ще ми се падне. Нека си. Нека и може да го бием. Ако го бием, ще стане перфектно. Значи сега ще кажа едно нещо. Ако победим, трябва да лайкнете и да се абонирате. Ако не победа, трябва да коментирате. Трябва да коментирате и имате право да ме хейтите, че съм слаб. И някакви такива. Но след тая, аз спечеля, така че по-добре си пригответе да харесвате видеото. Не са, моля ви се, абонирайте се. Така. Сега перфектно се справяме. Не можахме да вкараме от ония изстрел, но не се справяме зле. И добър вратар имат. Ще си го призная, не им толкова слаб вратаря. Той иска да прави смяна. Той буквално лефна. Добре, ще изиграем още един матч. Ще изиграем нов матч и той лефна. Така. То да не е същия, бе. Или не знам. Я коментирайте и кажете. Я коментирайте в коментарите на видеото и ми кажете то дали е същия. Че не съм много сигурен. Така. Батерията. Тя съм на зарядно. Да е бай играта, да е ба. Ни зарежда. И да ти еба от майката, да ти еба нещастно човек, неща. Що не зареждаш, бе? Игра. Добре. Така. Сега ще почне матч от начало, защото този човек е нещо лепна и не можехме да почнем нов матч, защото не ни зареждаш. Така, моля се сега тук да ми зареди, че чака 5 часа да ми зареди. Така. Само моля ви се, не се махайте на този епизод. Това ще бъде новата поредица. Ще играя мачове. Днеска ще изиграя няколко, поне 5. Поне 5. Така. Така. Поне 5. То като гледам капитана му е вратаря. А не. Там. То по принцип под 5 излиза капитана. Да. Нормално той е сложил врата като нападател. Мале, той ще го сепа. Врата като нападател. Леле. Така.
Moves past the challenge of the defender. Left the defender behind like he wasn't even there. An important challenge from the defender to stop the attack. Така. Засада. Up goes the flag. Offside. Така. Close to the touchline. Gundogan! Много силно и шутих. Трябваше по-леко. Had a go from a long way out. Нищо. Missed the goal. 8-та минута е само. Ще го цепа. The goalkeeper takes И пишете в коментарите дали искате футбол, дали искате да направим нова парица на Brawl Stars. in central midfield. Абе стига бе, да ти има май... Опа. In comes a good tackle on the edge of the box. Аз зарядно нещастно да го... Poor giveaway by the defender. Ти... Поне вкай бе, нещастник, дебила свиня. А, какво... Trying to make the А, я изчезва и зарядно нещастно. Не знам какво направи. looks for a teammate with a header. Да го е бе, зарядното да го е бе. The tackle is won by the defender. Ай, направи финта, казах ти да направиш финта, ти е бил нещастното същество да ти има. Loses the ball in the tackle. Gundogan. Beautiful dummy turn away from the defender. Бе, май няма игра 5. Матч, че нямам батерия много. Knocks it on with his head. Ще изигра тук към 2. Sancho. Before he even had a Сигурно moment след to това think, мач ще изигра, сигурно още ни това ще. they stop the attack at source with an interception. A chance to start an attack after that interception. Now to play the key ball. Карай го, бе, беше ти... Дили, беше ти точно перфектно подадена. Long downfield. Пак ти слабака нещастие. Free kick given. Колко? Аба, колко? Е, сега си пусна батерията да се зарежда. Така. What the fuck, брат, не си само направил? Да е бал, тъпата игра да е ба. Efficient work to stop the opponent in the centre. So quick into the tackle there. Superb skill to turn past the defender. Wins the ball in midfield. Intercepted early in the move. They pounced on the offense just in time. Какво става, е? Moves past the challenge of the defender. Що така ми лагна? The defender made the block. Ай, какво става, е? Challenge of the defender. Before he even had a moment to think, the tackle had come in. Дили, Дили! Къв точно дето излезе този? Майко! The keeper takes a short one. The referee has blown the whistle for half time. Така, по време. Така, сега почваме, смяйте. Ембапе! Така, давай. Перфект. Миси. Не знам. А, ми то също е една. За какво левка, жуе? Добре, хора, нов матч. Ако това левне, това видео ще бъде делитнато и няма да го видите никога. То не е ли същия срещу който играх от тебе?
Хора, напишете в коментарите дали е същия, с който играх миналия матч точно. И който лепна. Буквално в момента не изглежда, защото е същият, а пак... Не мога. Не ми се живее. Това е лепна. Нов мач ще изиграем. Не ми се живеят. Тук един мач на къде ще успеем да играем. За какво всички левка да е? Защото съм толкова добър или? Си някакъв подарък. О. Опачки. Така. Съдя. Така. Този матч, ако той не лепне, е последния матч. Слой хора, че ще видите само един матч, но това е... Само такива хора има. Referee signals for the game to begin. The start is crucial. He didn't even get a moment to settle there. The ball was gone. They regained the ball in the middle of the field. A misplaced pass in centre field. Така хора, съсредоточен съм. The tackle had come in. Ама то не е чак толкова слаб, въпреки че отбора му не беше толкова силен като моя. Не е от най-слабите. Ама е тъп да реши да си изкара вратаря напред и изведнъж да избие топката в тъча. А ме ми лагва, както и майко, искам да щупа нещо. Left the defender behind like he wasn't even there. A brilliant through ball. И напишете дали гледате световното първенство. Европейското де. Напишете дали гледате европейското първенство. Аз да. Маля, тази вече Франция играе с... кой беше? Я напишете с кой играеше Франция днес. В коментарите. Че Франция играеше с някой. Добре бе, оттъпя, не да лъба. Какво на... Майко, не мога. Аз дори не го цъкна копчето, бе, то подава, то би във вратаря. Да го е бе, тъпото същество го е бе. И да е ба тъпия, не да е ба... брата, ще спра да казвам да е ба, казвам ти. Казвам ви. С малко ви. С малко ви. Бате, стига ми лагва. Щастни игра тъпа скапана. И сега ако ми... Тък му тръгна да каме и сега ако ми лагне... Ти ли пак ти тъпия врата има това?
Acerbi. Cleared their lines outside the box. So quick into the tackle there. Оле, вратарю. The opponent makes the tackle. Вратарю, ако му обичаш. О! Той я би. Види ли, слабак? To settle there. Сега съм ми е бил още Сега съм ми е бил вече и там сигурно ще я вкарам. Left the defender Ходи. there with that fine field. По-време. The referee has blown the whistle for half time. Моля те, игра, моля ти се, ще кликна на колене след малко. Само моля те, спре да ми лагваш. Добре, перфектен съм. Така. Half-time team talks are done. Now it's time to see who'll come out on top in the second. Стига ми лагва, бе, да те баба, играта тъпа да те. Ей, нещастна игра, нещастен нет, по-скоро, Хора, това видео май няма да бъде качено. Ако не вкарам този гол от този скапан нет, няма да бъде качено това видео, ще снимам много. И този път се надявам да спре да ми лагва. Ай, скипни, бе, да ти е бавни. Couldn't find the target. Моля те. They take the short option, the goal kick. Моля те, помолихте, бе! Ако искаш война. Ще започнем война, нет. Rashford! Но няма да приключи така. Няма да остава да победиш тази война. Не да ти бъдеш щастлив, не да ти бъдеш. Ronaldinho! Погледни, бе, аз не мога да си видя екрана, бе. The defender made the block. The shot missed, past the post. Аз съм на безкрайен интернет, на безкрайен съм. Goes long downfield. Intercepted, and now the defence are retreating. Left the defender behind like he wasn't even there. Е. Closed down and blocked away. Защо я засилих така? Out the through ball. Какво направи? He's now been shown a red card. Ball has gone out for a throw. Wins the ball back out wide. Moves past the challenge of the defender. Тръгни, бе. Before he even had a moment to think, the tackle had come in. Efficient work to stop the opponent in the centre.
So quick into the tackle there. He didn't even get a moment to settle there. The ball was gone. Моля те, нет. Left the defender Пусни ме behind, but he само да wasn't even вкарам. there. The keeper goes long down. Добре, хора. Значи... Сега. Това видео го качвам. Обаче. Пишете да искате втора част. Този път без да ми лагва интернета. Задължително без да ми лагва интернета. Само къде дали искате втора част и ще го оправя. Но моля ви се, лайкнете и ме последвайте. Чао!